Здравейте от мен. Днес на гост ни е помощник инструктора на националния отбор по карате Киокушин, Христо Христов. Здравей, Христо. Здравейте. Какво те привлече началото към Киокушин карате? Аз вече около 16 години съм в този спорт, това е изкуство. Началото като всеки неориентиран тинейджър, минах през няколко вида спорта. Тренирал съм футбол, плуване, спорт на стрелба. Докато ни попаднах в залата по карате Киокушин в град Севлево, където съм роден и аз, от тренерството на сенпай Тихомир Тотев. Грабна ме самите тренировки, самия дух в дожито и уважението към по-старша. И вече като състезател пък ме грабна самото състезание, самата тръпка, самия бой. Даже вече след края на всяко състезание с нетърпение чаках следващото, за да се изявя и там. Кои са ти най-големите постижения в Киокушин? И назад във времето завоювал съм много титли, републикански първенства, както за младежи, така и за мъже. Но последните ми така изяви бяха миналата година. Открит шампионат на Америка в Лос-Анджелес. Завоювах трето място в тежка категория. Това беше януари месец, след това юни месец. Открит шампионат на Австрия, където станах първи и взех купа за най-добър боец на турнира. Това се оказа и последното ми състезание. Последва травма в коляното ми, която за сега, най-вероятно и за бъдеще, ме отстранява от състезателната ми дейност. И така благодаря и на ръководството на федерацията, че ми гласуваха доверие да ме назначат като помощник треньор на националния отбор и на треньора Асен Асенов. Който е треньор на националния отбор. Да, който е треньор на националния отбор. А също така знам, че си тук в спортния клуб Шугун в София, който е представител на федерацията. Също си помощен треньор. Да, вече от няколко месеца съм тук. Имаме идеята и желанието да развиваме тази школа в град София. Виждам, че има така момчета с добър потенциал и с сериозна работа и от твое желание. Мислим, че от тях ще излезат добри бойци. Достойни потенциални състезатели за националния отбор. Ще ми разкажеш нещо за среща с настоящия световен шампион Евертън Тишиера? Да, Евертън Тишиера, който и сега набира скорост в K1. Аз имах така и честа да се бие с него на турнир в Нью-Йорк, който е, може да се каже, едно малко световно първенство. С много елитни състезатели от Япония, Бразилия и от Европа. Значи аз имах жребия, първа среща да играя с него. Той тък му беше станал световен шампион в тежка категория и така напрежението си оказваше голяма роля. Всички навсякъде реклами за него. Аз бях някакъв, нали, от малка държава, никой така не бяха запознати с българския Киокушин. Но все пак вече не скоро се състезаваме, опита си оказа роля. Направих една така хубава среща, даже равна среща, но все пак той е в Киокушина и съдиите прецениха, дадоха среща на него. Но за мен удовлетворението беше оттам, че публиката, самата публика усвирка това решение. Но за мен това е едно добро представяне тогава. А какво мислиш за съдийство на последното европейско първенство, което се провери във Варна? Какво мисля? Мисля, че от последните години така ние се явяваме доста сериозна конкуренция за Киокушина и в Европа, и в света. И оттам съдийството вече е съвсем по друг начин гледат на нас. Много от нашите състезатели бяха ощетени. Добри състезатели, които явно се вземаха срещите. Но това е. По някакъв начин вече те искат да ни режат от първите места. Но това е. Мисля, че трябва да работим върху това, че срещите от нашите състезатели да бъдат беззаушена рама. Да. Трябва да се играе за нокаут. А какво смяташ да правиш сега, след като вече
Освен тренировска дейност, нещо друго с нас се занимаваш? Ими, на този етап... На този етап семейство. Съм... Ими, да, и това, и това го има. Но до сега имам амбицията да се развивам в тази дейност. Ще видим. Имам, вече мисля, че доста опит на трупах, както като тренировки, лагери, така и като състезание. Мисля, че има какво да придам, има какво да покажа, да науча. А от кои треньори си взел най-доброто според теб? В смисъл, от кой си почерпил най-вече опит? Ими, последните години вече от сенсей Асенов, от сенсей Николай Рачев, от Шихан Трайков, от Симпай Стоян Димов. Те са ми последните треньори, които, нали, искам да им благодаря също за вниманието и което са оказали върху мене. Добре. Благодаря ти за разговора. Това аз също благодаря. Искам да благодаря на застрахователно-презастрахователно дружество Армеец, които последните години помагат за развитието на Киокушин в България.